Днес бях планувала нещо друго да сготвя, но промених плана, тъй като нещо не ми е много окей. И ще направя таратор, салата и омлет с пилешко месо и кашкавал. Това ще ни бъде обяда. Омлетът ще бъде с масълце, разбира се. Супо. Сипваме яйца, 3 яйца. Така. Разпръсквам месцето.